приятно чувство. Си спомням, че ходихме да гледаме филма Титаник, филма Клеопатра, на големите тези, на големия широк екран. И всичко това навява една носталгия, която, за съжаление, ако това е верно, което се носи нали, с пространството, че може да стане гараж, жалко за прекрасната, казвам, красива сграда, която дава възможности за много би могло да бъде база за едни много по-полезни неща, а не за гараж в центъра на града. Това пък изобщо да го асимилирам, не мога да го проумея. Какви са тези... За мен това са чисто комерциални набези. Това е крайно несъвместим проект с интериора, въобще с изгледа на квартала. Тук се обричат квартал на отровни газови, изобщо на всичките тези отрови, на които ставаме жертва. Ние тук просто. Не си очарована от идеята. Никак не съм очарована. Тази сграда се стоеше години, без никой да си мръдне пръста за нещо, за съответните грижи. И най-лесното нещо в един момент се оказва събаря. Какво да разказваш? Какво е било, като си бил по твое време? Беше много хубаво кино, беше. Не само нощ, може да Много приятно беше да идиш на кино. Салона беше много удобен, приятен, вентилацията беше приятна. Лятно време, като влезеш вътре, няма задух, няма редовете широки. Въобще беше най-хубавото кино в Пловдив. И какви програми е имало? Нещо казваш, че е имало? Ами имаше лектории, такива с разни филми, италиански, френски филми. Имаше голям интерес. Някогашното кино Комсомол, което беше първото голямо кино в този град и може би Аз не се сещам за София дали е имало в онези години толкова голямо кино, няма такава представа, мисля, че не. Поне из центъра на град София такова кино не е имало. Това беше едно от първите големи кина в страната. За нас беше радост да отидем на кино, поради елементарната причина, че имаше невероятно ограничение, що до западните така наречени филми. За нас беше празник да отидем на това кино и до късните, може би до края на 80-те, аз изпомням, че най-редовно хората сядаха по стълбите на киното, поради липсата на седящи места. Купуваха си правостоящи билети и сядаха на страничните две стълбища, които бяха до толкова удобни, защото киното може би е една от най-прекрасните кинозали, които аз съм виждала не в България, а в поне източната част на Европа. Полша, Чехия, Германия, там където съм била на кино. Не мога да разбера за какво става дума и защо това кино пак не е кино или поне някакъв друг вид сграда, която ще изпълнява функцията на културна сграда. Сграда, която ще бъде функционираща в областта на културата. Да. Категорично искам и профсъюзния дом в момента, който се облицова. Защо? След като си има прекрасна солюдиста мазилка. Същата има и на киното, между другото. Естествено, епохата е най-съща. Казвам се Цветана Гомеля, художник съм и преподавател по история на изкуството и изобразително изкуство. По предмета история на изкуството запознавам своите ученици
с трите основни жанра – архитектура, скулптура и живопис. Естествено, преподавайки архитектурните стилове, аз се стремя да ги науча по някакъв начин, да могат да ги разграничават. Всеки един архитект или човек, който се занимава с строителство на определен вид сгради, би трябвало да знае основните архитектурни стилове. Не знам защо обаче последните 20 на години, може би 15-10 години, като че ли това разграничаване на стиловете или тяхното хармонично свързване по някакъв еклектичен начин е нарушено. Направи ми впечатление преди много години, със сигурност това беше някъде средата на 90-те, когато Тримонциум, тази прекрасна сграда от така наречения култовски период, от 50-те години, не знам точните години на строеж на Тримонциум, беше неизвестно защо отгоре боядисана с фасаден латекс. Това беше първата жестока намеса върху прекрасната, специално направена мазилка с люда, с парченца бляскави ефекти, които явно някогашните строители са приложили като класическа технология за мазилка и са постигнали този ефект. Това беше първата намеса. Втората намеса в тази също така прекрасна в ренесансов стил сграда, която затваря един вътрешен двор, един атриум. Неизвестно защо изведнъж се появи мансарден етаж на тази сграда, който мансарден етаж не знам доколко хармонизира с ренесансовия принцип на архитектурата. Той вече е барок. По едно време се появи един фронтон с лъвове на портала на Тримонциум. Слава Богу, махнаха ги. Тоест, много други сгради в нашия прекрасен град, прекрасни сгради с архитектура типична за епохата, типична за десетилетието, 60-те, 70-те години, просто не трябва да бъдат коригирани, не трябва да бъдат облицовани, трябва да си останат в оригиналния техен стил и материали най-вече, които са били употребявани в съответната епоха или десетилетие. Говорим за Профсъюзния дом, Кино Космос, които са строени някъде 60-те, струваме се около първата половина на 60-те до 65-та година. И други по-късни сгради, като бившия младежки дом и Дома на техниката, които са в един по-модерен стил, 70-те години, може би към края, не си спомням точното времетраене. Това са сгради, които носят характера, белега на своето време и те не трябва да бъдат за нищо унищожавани. Нека да не стават неща от ужасяващия характер на унищожението, както болшевиките са газели, тъпчели икони на Рублев, както османските турци поставят минарета на Света София. Слава Богу, че идват по-добри времена и в днешно време този прекрасен храм е храм на две религии. Няма нищо по-хубаво от това, от този прекрасен синкретизъм, за да могат всички хора да видят красотата и на едната, и на другата култура, и на едната, и на другата религия. Това е, което смятам, че в никакъв случай не трябва да бъде допускано повече. Човечеството е нещо отвратително от лакомия и от алчност, бе. Да. Унищожат, минат е така като изроди и пометат всичко. След 200 години направят разкопки и почват да цъкат от възхищение, какво било хубаво. Еми хубаво е, естествено, че е хубаво. Само, че след 200 години няма на пластмасата и на стъклото да и цъкат. Вижте тук този схематичен разрез какво е. Амфитеатъра започва от тук и свършва тук. Това е стомалобетонна плоча, която не може да с бъркомпресор трябва да... Добре, то трябва да... Може с да е сцена. пневматични чукове. Може театрална сцена. Сцената е много малка, защото тя е направена за екран. Не е сцена, за да има постановки отгоре, да може да се играе. Но може да се разшири. Аз съм мислил по тези въпроси, може да се използва, да речем, 2/3 от амфитеатъра, другото да стане сцена и така нататък. 100 комбинации могат да станат, стига да искат. Но мене ми е чудно как нито един инвеститор в тая държава, аз съм направил десетки обекти, до сега не ме е извикал
да му попита, човек, ти като прави тая къща, какво мислиш, аз не искам да е вече еди, каква си. Не, той решава какво трябва да бъде. Единствен кмета на район Запад, той ли го потърси? Здравко Димитров, ме извика да ме пита за братската могила. Единствен той. Това е една кутия и цялата е амфитеатър. Първия амфитеатрален салон, киносалон, аз не знам дали има втори, изцяло амфитеатрален в Пловдив. По стълбата на фоето, тук има снимка. От фоето се качвате горе и оттам слизате по амфитеатъра, а излизате отдолу. Сладкарницата беше тук, нали? Да. Долу бяха касите тук. Да. Тук сладкарница. Да. Тук си оставите дрехите. Качвате се горе, слизате на вашия ред, къде свършва филма, от двете страни на амфитеатъра минавате и влизате в гардероба от тази страна, от задната страна. Взимате си дрехата и излизате от тука. Тоест тези, които идват и тези, които си отиват, не се срещат никога. Защото 900 места имат. За 900 ли беше? Разбира се, това е най-голямото кино. Аз бех проектирал горе пълзящ покрив да се отваря. Да, аз четох, да. Но те не са го осъществили. Защо ще го направят? То е по-лесно да не направят. Много артистично, да. Беше толкова просто. Толкова просто. То е обезобразено. То после се даваше на парчето, то се личи много добре на какво е замязвало. От така на парче, на парче, кафенемци, фирмичка, името дет му смениха, дискотека, пък друго кафене, пък празно. Страшно. Ама тая сграда е оставена напълно безстопанствена, заради което е и във вида си, въпреки че е в доста добро функционално състояние, според мен поне. Тя естествено не може да се събори. Искам да кажа, сама не може да се събори. И през тези 20 години това са много пропуснати обществени ползи. Абсолютно. Далеч не всичко може и трябва да се мери само в и колко беше пари. Когато това цялото беше празно пространство. Може би има някакви бараки, едноетажни ли са? Едноетажни, да. Има някакви бараки пред киното и то не се вижда. Тук отстрани пък вече от доста време има една абсолютна барака, която се разраства и на така, и на така. И тук това е заето вече като дворче е направено за ресторант. Такъв битов ресторант с кебабчета и мукет. Да, и с... Ние сме гении на окипазяването на архитектурата. Значи, да. Така ли ще? Да. И пише етажен гараж определено. Ето етажен гараж обществено обслужване. Разбираме, че там ще се строи многоетажен паркинг. А пък той, заместник кмета, направил предложението, твърди, че никой още не знае какво ще се строи. Как никой не знае какво ще се строи тук, а тук има начертана... Добре, това е промяна на ПУП. И то прията с решение. Аз като научих за това, реших, че трябва да напиша една статия, която е по-обстойна, отколкото едно становище само за киното. Искам да засегна цялия въпрос и да напиша това, което ви говоря за Гладстон, дето преди 1000 години съм им казал, направете тая улица на културата. Дайте тук това. Не да направите бакалници от среща, но то е умрало вече. Сега умря и киното и какво става? Аз предвиждах улица Гладстон да стане улица на културата. Като тръгнете от тунела сега, който го нямаше тогава. Аз го помня, кога го стои. Нали? От едната страна имате градината. От отсрещната страна няколко малки картинни галерии да има. То сега мисля, че има едната. Една галерия, да. След това идва Дома на техниката, който го прави Милчо Сапунджиев. Дома на техниката. След това идва Културния дом на профсъюзите, отсреща идва киното
И в дъното идва много функционалната зала, която е за гала представления, голями, огромни, мега представления, игри и така нататък, и така нататък. Да. И като започнете от градина, от тунела, от градината и стигнете до Бунарджика и малко, до Търговската гимназия, да. Това цялото да бъде така направено, че да е една улица наситена с културни заведения. Това съм го мислил и съм го написал. В цял свят има подобни примери. Няма кой да чуе. В централните части. От едното влиза, от другото излиза. Градска част. Годзилата на Марко Типе, просто изядно. Не знам кой сте, нямало място за паркиране. И трябва да го направим на място за кинокосмос, нали? Глупост ще нагледам. Можеш да си представиш, че като вкараш 80-100 коли да кажеш за това кино, на 200 да бъде, че ще удовлетвори района. Не, напротив, това привлича още повече трафик. Сега идвам с впечатление от този квартал. Точно така е. Ти си абсолютно прав. Сега идвам от там и направо... Може ли да се представите само? Вие сте архитект? Танева. Сте архитект. Димка Танева, как тя е много известна. И ви познаваме, защото никой не ви говори за вас. Никой не ви пита за вашето мнение. Никой не напита изобщо. Даже нашата собствена сграда, която в момента се строи на Иван Вазов, консулството, което става с административен съд, пуснаха човек вътре, който да прави интериора и си прави промени, без изобщо да се гласува. Тая гледна точка. Това съм го чувал като... Силуета над града са типетата. Отдалеч като гледаш, това е символа на града, нали така? И сега изведнъж може извън града, в периферия. Зато има съюз на архитекти в Пловдив, има специалисти, има, разбираш, хора на частна практика, които са също с много възможности. Да се съгласуват становищата и да разберат кое е най-смислено. Ами да ги поканят, да присъстват, да си кажат. Аз си предложих да направите на обществено обсъждане в присъствието на специалисти, архитекти, разбираш, от тези инстанции. КАП, САП и други желаещи. Много, може да бъде много голям обема, както се вижда. Мащаба грешен и функция. И функцията, до градината, там сега тая функция, тя се затрудни изобщо. Където хората търсят глътка въздух. Само за да привлече евентуални паралии. Иначе теоретично това трябва да събере... А това замърсява целият квартал, бе. Той въздух е без това въздуха е такъв никакъв. Ще се предвиди един обем, който не е подходящ за тази част на града. И да, знам, и да се загуби този хубав характер на Пловдив, за който говори архитект Танева по улица Виктор Евро, който аз наричам дискретния чар на дребната буржуазия в Пловдив, който се чувства по повод на един филм от преди 30 години. А така, ще се загуби това нещо, което това е Пловдив и това е културното и това е европейското. Точно така. Така. Може ли да се представите? Вие сте... Аз съм Дяков, се казвам. Дечко Дяков, архитект. Това е едното нещо. И другото нещо е, че с това съдържание и с тая функция, дали е подходящо това нещо за тази улица? Как ще би? То трябва да се изчисти тази всичко. Това е една улица с известен характер. Аз не мога да си представя, че един гараж ще излезе на лицето на улица. Това вижте какво? Те са направили проход от 3 метра от към към Кинокосмос, като влизат подземно под сцената на киното и тогава се намърдат вътре в сграда. И представяш си при тая наклона на първа плоча от 1 до 4 метра наклон, първата плоча на Кинокосмос, да пустиш тези коли да се изкачват и на горните етажи. Те последно предлагат 4 етажа гаражи и 4 етажа офиси. За мен е щуртия. Ще повторим Годзилата от Марко Типе. Това е. Аз съм казал, не е престъпление за града, за страната, дето има една приказка, ако направят това режим. Третото нещо, което един личен въпрос се задавам. Как ще ги накараме тези хора в този южен град с една традиция, те да паркират в многоетажни паркинги? Аз лично съм скептичен. Да изчакаме с с търговския център, да видим те как ще влизат хората 3 етажа надолу. Ами пешеход. И както нашите са свикнали да взимат безбожни цени за това. Живеят, но близо всички трябва да се вдигнат до един. Някой трябва да отиде да тропа по вратите им, да събужда съвестта им. Връзка с твоето мнение. В общината има 3 становища. 4-етажен покрит паркинг
или гаражи, като се събори киното. Това е едното. Второто е 4 етажа гаражи и 4 етажа офиси. Става 8 етажа. И третото е, разбираш ли, да се направи високоетажен гараж, 15 етажа. Чуваш ли ме? Да бе, това ето това е срещу което сме се борили тук. Значи тук повече от 4-5 етажа не може да има. Разбира се, това е смешно. Филмовете изискват всичко да е по тях и да е равно, нали? Това, когато има международни конкурси за Пловдив, това е идея, която аз съм чувал като студент. Значи, така го рисуваха хората. Така го рисуваха. Няма да... така. Че така трябва да са хълмовите в Пловдив и отгоре и отдолу застройката да е равна. Аз това съм го виждал. Нали, разбирате ли? Тук. Значи не може да има такива. Има тая идея да се пази характера на застройката между тия 3 лъча по плана на Шнитер. Иван Вазов, булевард Руски, Христо Ботев и Васил Априлов. Иван Вазов, аз много пъти съм казал, може да е най-хубавата улица в България. И гледат чуждици и ние хубави къщи, всяка къща с тези хубави каменни цокли на Пловдив, от местния камък. Това е Пловдив. Като се изкачиш горе тук на Кирил и Методий Антим първи, това е Пловдив. Добре, айди, от тук тие, които идват... Другите отзад излизат. Тук между къщите се прави... От това движение в посока запад, те ще влязат в Козлов. Ами те тук трябва да пресичат движението, ако те влизат в движение на изток. Как? Те ще се обикалят до галерията, да влезат отзад през Преслав и през Шнитер. В жилищен квартал сте от този тип. Не е хубаво, аз ето, какво е усещането тук? А съвсем друго. А какво ще кажете за архитектурната стойност, според вас? На обекта? Тъкмо това ми беше, аз съм го споделял сега. Аз, понеже съм от Хасково и като студент пътувам за Пловдив, пък имах тук леле, идвам от години наред. Тук като дойда в Пловдив, модерната архитектура виждам по булевард Москва, беше много модерно, Каменица и това кино. Това бяха модерните сгради. По булевард Москва едни бетонни козирки. Това е идването на модерната архитектура в България след 9 септември, защото преди 9 септември пак е имало модерна архитектура. Независимо, че бяха единични друг въпрос. Това може да го коментираме. Нали? Имало. Ето, много сгради. Много такива бяха спорове за тези... Защо има опит за една как да се качат такива тежки... Те са тежки. Те обаче тежки са, да. Просто като елемент на архитектурата. А той е много хубав елемент, аз така ми изглежда хубав. То така се виждаше по целия свят, имаше тия работи. Основните проблеми са претоварването на уличната мрежа, влошаване на тази хигиенна среда, нали, на чистотата на въздуха и шумовата картина. Да, и шумовата картина. Това е лишаването ни от възможността за едно културно средище, което по-разумно би било да го възстановим под някаква форма, вместо да го унищожим. И да, последното, използването на капацитета на квартала за постигане на по-голямо застрояване в този специално имот на киното, ще доведе до ограничаване на възможностите на хората, които живеят в квартала, да построят нещо по-голямо. Преди години архитектурните проекти се гледаха в експертния съвет на общината. Гледаха се като архитектура, като функция, като ансамблово вкомпониране в средата. И не само се гледаха, ами тогава представителите на творческите колеги, външните участници в експертните съвети бяха не един и двама, а доста голям брой хора. И аз си спомням случай, когато може би 93-та или 94-та година беше внесена една идея за строителството на 100-метров небостъргач на ъгъла между Гладстон и булевард Руски, точно срещу Синдикалния дом.
И тази идея ние обсъдихме, категорично отхвърлихме, направихме едно гласуване и с гласуване тя отпадна. Имаше такава идея. Постепенно законовите форми за обществен контрол започнаха да изчезват една по една от новите редакции на закона. ЗТСУ, в последствие ЗУТ, той имаше няколко редакции, съответно и наредби към закона се издават от Министерството на строителството и регионалното развитие. И в крайна сметка стана така, че какво ще построи инвеститора, зависи единствено от неговото лично желание. То трябва да отговаря на техническите норми. Тоест, технически норми означава да е здраво, да издържа на земетръс, да си има всички там съответни инсталации, които трябва да присъстват, топлоизолации и така нататък и така нататък. Вече там не може да се обсъжда дали трябва да бъде кино или офис град. Какво ще бъде? Това нещо вече не се гледа, този проект вече не се и разглежда в експертен съвет на общината, а си идва с един доклад, изготвен от частна фирма консултантска, която просто трябва да осигури така да гарантира, че проектът технически е законен. Неща, които не опират до предназначение, до функции, до красота. Никаква регулация за да се запазва някаква цялост при значи, не е просто общественият интерес не е представен в тази дискусия. Разработването на план за застрояване, примерно за кино Космос, ще е последното, което ще се гледа публично. А там се гледат едни правоъгълници, едни пунктири, едни цифри. Това представлява плана за застрояване. Едни пунктири, нанесени върху плана на квартала. Не се гледа проекта за сграда. Няма да бъде гледан. Кой го гледа? Това нещо не се случва в Европа. Това нещо не се случва в Съединените щати. Бяхме стигнали до това, че работата на бизнеса е да произвежда и да плаща заплати. А от неговите данъци вече държавата, общината ще създава и осигурява тия функции, които не са печеливши, но които едно общество трябва да поддържа. Ако има самоуважението си и знае какви са му цели. И тогава не трябва да се сърдим на инвеститора, че той не иска да строи музей. Но за това не трябва да очакваме, че ще се появят скоро големите частни музеи, така както ги има примерно в Съединените щати, където пък системата е съвсем различна и там държавата по принцип малко дава за култура, примерно. Там повече това е работа на частни. Щатите не са най-добрият пример, да, може би. Но ние все пак сме в Европа. Сме в Европа, да. В Европа тия неща обикновено се правят с държавни. Харчат се огромни средства. Дори да теглим чертата и да кажем, да, но ние сме много по-бедни, ние процентно даваме много по-малко пари за тези неща. Защото България днес, изключвам сега периода на тая стагнация и криза, България поне до 2008 година, вече тя не е по-бедна от България 1988-1989 година. Тя надмина това ниво. Но вече в тази България не се дават такива пари за културни и обществени дейности. Съотношението е различно. Това са хотели, спа, туристически комплекси, голф клубове. Там отиват парите. Хората, които възразяват и се притесняват, в случая не са представени. В Съединените щати тези хора щяха да бъдат представени и щяха да са една от събранието на живеещите в квартала, ще да е една от институциите, чието съгласие задължително трябва да бъде получено, за да се случи тази сграда. Това е нашата голяма разлика с онези страни, които
се опитваме уж да уподобим. Някъде си стоят. В момента света се изравнява. Задръстване има не само в Европа, има и в Африка. Небостъргачи има и там. Така че тези неща са вече глобални. Но само в тези богатите, развитите страни държавата дава пари за култура и само там питат обществото дали е съгласно с това. Ма то не опира до богатство, нали? Аз нито мисля, че сме толкова бедни. Просто става по-скоро, да. По-скоро не сме стигнали до това ниво на обществено развитие. Ако тръгнете по булевард Руски на север сега, его руски, тръгвате на север, минавате 6 септември. Вдясно виждате ли в каква сграда се забивате след дирекцията и висит руската? Аз, която стана причина да е... Розовата. Това нещо... розовата. Аз имам... Как е възможно такова дивотия да се направи? Като освен това, ние бяхме там, когато рязаха дърветата пред блока на Руски. Знаете ли тези дървета, колко дървета? Аз лично 1447 дървета съм докарал от двореца Кричим, за да направя този парк пред дирекцията и происшествие. Кой ви нареди да го отрежете? Така ли, аз питам? Сигурно. Вие само сте изпълнители, да. Общо работници. Аз никой не казвам нищо. Нещо клоните да орежете? Не. Направо дървата. Ами това обикновено на клоните се махат, ама този път... беше защото да го режем, защото цялата щоба беше направена. Не може да се орежат клоните нещо, да се оформи. Долу паска самото дърво. Ма не е било изгнило, така като гледам доста здрав. Това нещо се